Здравейте, аз съм Хелис, днеска играем... Здравейте, аз съм Хелис, днеска играем... GKS2. Нещо такова, то е род. Играем... F2, Tide Fight, това е с Tide... с платформа, извинявайте. И лошото е, че е много трудно. Вижте. Бати трудно, няма що. Затова тук мечко трудно, ама. Добре, справяме се хубаво. Не знам как да така да го виждам тук. Бля. Така ли? Йезве. Майко, тук сега ще се фейлва. Хиляди сто пъти има да се нервирам. Бля, безбори пари. Кашо пропус на шип. Йес, финиш. Финиш лайн, бич, йес. Йезве. Добре, да видим. Коя. Бенета. То оригинал лайс. С време, сериозно. Аз мразя времето. Йесве, майна. Yes. Ай да, много по-малко е. Сигур, само ще дайди искам на голд. Голд вече. Но пак е сигур. Що стара год стере? То с пълните стоят стрена на това год. Мене е след това други колко си неща. Мене за... Кво съм? 50-10, няма да го стъпи 54. Е, жалко, че не трябва да не ми. Да направя една картичка. Извинят. Слава ко 100%. Извинявам се. Много. Добре, пак ще са с дрисчетата. Но остро дрифта. Малко наклонено. Е, арде! Сега ще чакам чак до накрая. До да се появи чак сам. Финиша с май, кога те картите направиш? Да, това дрифт се получи много. Но другото дрифта си го пива. Да, и искам да кажа едно нещо, което ще... Разбира се! Аре бе! Добре, как мога да го пропусна тук по този дрифт? Айде се! Давай! Давай, yes, бе! Мара, ако пана, хора, ако пана, прете, отнема чекпоинта. Не, чекпоинта! Защо?
Ma te la dire. Prompt, se non puoi dire per cui c'è questo schifo. Dimmi c'è storo? No. Тото ваше неизвестително клип, но аз да ви харесал, ако така дайте палец нагоре, коментирайте, абонирайте се за канала, споделете клипа и ще се видим в следващия клип.